Доста напрегнато ежедневие за две мишчици. Мини хора като животни. Поръчаха ми картина на две мишчици с техните професии. Мишки! Не такива мишки, спокойно. Тя е счетоводителка, той е програмист. Понеже предполагам, че нон-стоп са затрупани от задачи, реших да покажа това в картината, но е, че едновременно с това винаги намерят време за любов. Да, знам, че това са нормални професии, но аз моята счетоводителка не оставям на мира, постоянно извъня, така че шаут-аут за всички счетоводителки. Момчето е програмист, за мен програмирането е тъмна Индия. Представям си ги като хакери, които избират да вършат добро, вместо да хакват федерални архиви, те вършат работа. Но какво точно правят, идея си нямам, само знам, че изглежда сложно. И така днешната ни двойка, макар затрупана от книги, е намерила място за любов. Идеята за картина е супер сладка, мисля, че се получи страхотно. Това е един детайл от мен. Нали, счетоводителка и смята неща. Та е сметнала и това. Какво като е малка, събрах колкото мога повече детайли и се получи доста добре. Това платно е 24/18 и започва да ми става любимо, както явно и на вас. Тъгни един счетоводител или един хакер, така да е програмист и чао!